както винаги включваме по време на избори, защото изборите там са особена дисциплина. В смисъл, хората са много характерни и начина по който гласуват винаги е много интересен. Така че отиваме в Буковлък към нашия колега Стоян Нешев. Стоян, е към тебе. Ами, слаб интерес към изборите днес или може би поне за сега. Виждате, празни коридори, около 3000 души имат право на глас. Три са тук секциите, може би около 300 души са гласували за сега. Часът е вече 16 часа и 7 минути. Това, което се случи днес тук, с една от машините имаше малък проблем, той беше разрешен. В една пък от секциите в това училище не бяхме допуснати, защото членовете на секцията не искали да бъдат снимани. Много странен аргумент. Ние веднага сезирахме Общинската избирателна комисия, очакваме санкция от там. Иначе хората тук традиционно гласуват за една партия. Ние не ги питаме за кого. Те сами си казват за кого гласуват. Слаб е и интереса на полицията. Тук няма засилено полицейско присъствие по центъра. Може би видяхме само една кола на жандармерията. Защо е така? Те първа предстои да разберем. А иначе към 11 часа в Плевенска област избирателната активност е 8,30% процента за членове на Националното народно събрание, а за Европейския парламент по-ниска 7,65%. Дали Буковлък ще се събуди, предстои да видим. Много благодаря, Стоян Нешев. Моя колега Евгений Генчев, защото тук не виждам много добре монитор.